Здравейте на всички, казвам се Деси Кирилова, вече съм 15 години зъболекар и от 9 години работя за обзавеждането на моя кабинет с фирма Крисбил. Вече съм купила 3 машини за различните зали в практиката си. Съм много доволна от тях. Всичките функционират до ден днешен нормално. Що се отнася до тяхната поддръжка, въпреки че сме във Франция, реакцията е много бърза. За минути става. Нямам никакви оплаквания от тях като качество на работа и като съвети, които дават, и като некоректни цени, които биха могли да предложат, както ми се е случило с други фирми. И поради всичките тези причини продължавам комуникациите с тях. Когато купувам нова машина за друга фирма, въобще не гледам. И това е, ако има някой, който да търси сериозна фирма, то може да се отнесе към фирма Крисбил. Подписвам се, гарантирам за тяхното бързо реагиране, добро качество на машини, на работа и на отношения с клиентите си в дългосрочен план.